Добър ден, приятели! Сега ще ви покажа как да си обучим кученцето за търсене на трофели. Ето го трофела. Да отпушим пауза. Сега скрихме гъбата. Кучето не го видя къде го скрихме. И сега почва обучение. Булгал се пука. Търси гъбата, момче, дай. Хайде, момче, дай, Роки. Роки, дай, момче, дай. Дай, момче, дай. Къде е гъбата, момче? Къде е гъбата? Дай. Хайде, момче, хайде, Роки. Хайде. Дай. Търси, момче, търси. Търси, дай. Дай, момче, дай, Роки. Браво, момче, браво. Естествено, като намери гъбата, се дава награда. Браво, момче. Ето е гъбата, намери я. Запазя.